До интересна информация се докопа нашия сайт Юстиция, че Слави Няголов, подела или наркомана е притискал свидетелите на убийството до новата поща, което беше извършено след предварителен сговор между Пламен Русев и двама от неговите бригадири, Колю главата и Желю президента, за убийството от новата поща. Станало на 17 ноември миналата година сме изписали тонове хартия и за това как прокурор Гергана Илиева от Бургаската окръжна прокуратура не сколосва да обвини и другите двама съучастници. В убийството, Кой е Слави Няголов? Подела? Слави Стоянов Няголов е съдружник заедно с стамен Радков Минков в от и държат пункт за годишни технически прегледи, наречени годишни технически прегледи Уникар Бургас, който с намира точно на входа на къв победа до бензиностанция Лукуил от страната на Конлука. В този пункт от години се извършва незаконна дейност и обществена тайна в Бургас. Че там всеки автомобил, даже блъснат. Или откраднат може да мине технически преглед срещу определена сума пари, която самият Славиняголов голов се е хвалил, че дерис с началниците в регионална дирекция Автомобилна администрация Бургас, част от изпълнителна агенция Автомобилна администрация и за него почти нищо не оставало, Славиняголов бе известен, че преди 10 години беше залят свекалии в Бургас. А видеото, на което беше запечатана кафявата акция беше изгледано от почти целия град. Тогава за причина беше изтъкнато, че Слави преследвал сгодена жена, която не можела да се отърве от него, за Слави Няголов в града се носят легенди как изкупувал всичкия кокаин на дилерите и го консимирал за една нощ, това е обществена тайна, заради която преди две години приятелката му го напусна шумно. Тя също се оплакваше, че Слави преследвал, както нея така и дъщеря и след раздялата, Слави Няголов е присъствал и на събирането, ден преди и когато се организирало нападението на Тиван, довело до леталния изход за младото момче, нападнато от мутрите на пламен Русев и на мушкан в сърцето. В юстиция пристигна сигнал, че свидетел на убийството е бил притискан от брата на пламен Русев, Руси Русев и Слави Няголов. Първо са ми предлагани пари, а след като е отказал, са минали на заплахи за живота му. Криминалното минало на Слави Няголов по дела е доста разнообразно. През 2011 година дело пак за заплаха за убийство, извършено от Слави Подела е прекратено от Бургаската районна прокуратура. Ето какво установило разследването тогава пострадалият я се намирал в приятелски и интимни отношения с свидетелката Виктория Валентинова Иванова. Случвало се същата да отсяда в думаната. Тед познавал и бившия приятел на Иванова, обвиняемия Слави Стоянов Няголов от срещи в морската градина в началото на връзката им. Още тогава Няголов заявявал на тър, ти няма да си с нея никога. Тя ще е вечно моя. Това не направило впечатление на свидетелята, следващите дни последвали обаждания от обвиняемия Няголов, както към свидетелката Иванова така и към свидетелят Няголов бил толкова влюбен в Иванова, че поведението на Иванова към самия него и това, което показвала тя към свидетелят, го дразнело много и не можел да се примири, че не е негова приятелка. Няголов знаел за взаимоотношенията на свидетелката Иванова ста. И често и го напомнял, че няма как да стане, тя да е ста, а не с него. Това било съпътствано от чести срещи и обаждания по телефона, вечерта на 16 август 2011 година. Свидетелката Иванова останала да нощува в дома на свидетелята, като отново на няколко пъти свидетелят Няголов се опитвал да се свърже, както с Иванова, така и ста, но последните не вдигали телефоните, Иванова не желаяла да поддържа контакти с Няголов. По това време били скарани на сутринта на 17 август 2011 година. Иванова решила да отиде до дома си в жак Изгрев, за да се преоблече. Още отивайки към автомобила си, който бил паркиран в една от уличките в близост до домъната, видяла автомобила на обвиняемия Няголов. Същият виждайки Иванова тръгнал към нея, като клекнал до автомобила ти, за да поговорят и да се разбере с Иванова, не я допускал да тръгва, но тя го изблъскала в гърдите и отпътувала. Пътувайки до дома си свидетелката Иванова подала сигнал на ТЕЛ 112 за психично болно лице, което буйствало и я преследвало. Сигнала бил прехвърлен към Петро град Бургас, за което бил изпратен и екип на ЦСМП и автопатрул. На полицейските служители, които пристигнали на място Иванова съобщила, че психично болното лице бил бившия и приятел Няголов, който избягал, като преди това и казал, че сега ще види какво ще стане с приятеля и, познавайки добре Няголов, Иванова предположила, че ще стане скандал или побой между двамата. Иванова се опитала да предупреди по телефоната, като му се обадила, че Няголов отива към него въпреки че Наголов не знаел къде живеете, поискал от Иванова номера на мобилния телефон на Няголов, за да му се обади, за да разбере и защо толкова настоява да се видят. Тед позванил на мобилния телефон на Няголов 0899903058 и му предложил да се видят на мястото, където сутрин се е видял с Иванова. Няголов, който бил в автомобила си със свидетеля и Петков, който бил свидетел на всичко случило се рано сутринта между Няголов и Иванова, чул разговора. Тогава Няголов му предложил да отидат на срещата. Няголов отишъл до дома си, преоблякал из джип Субар от с река 3337 Кси и заедно с свидетеля Петков се насочили в района Бладстон до магазин Лотос. Няголов подминал мястото и не видял никой. След като получил обаждане от обърнал автомобила и го видял пред хода. Свидетелят Петков слязал от автомобила и застанал до него. Няголов също слязал от колата, като от багажното отделение взел дървена пръчка във вид на бухалка и се насочил към тъ, който стоял до камен на саксия за цветя поставена на тротуара в посока към входа на кооперацията на тъ. Тър попитал Няголов какво иска, но той директно замахнал и го ударил по главата. Това се случило пред кафето. От удара по главата му, текнала кръв, Петков и Няголов го заплашвали с убийство, като Петков междувременно взел един от столовете от кафето и се насочил към Т, който се опитвал да се прибере във входа на кооперацията. Той бил последван от Няголов, който продължил да го удря с дървото. Като ударите били съпроводени с думите, изрод ще те пребия, хвърли ножа, а Петков замахнал с стола, при което паднал на земята. Тът се опитал да се защити, вдигайки ръка над главата си, след което грабнал стола, който Петков му хвърлил по него. Няголов заплашил да не се жалва и да не се оплаква. Тър успял по някакъв начин да отвори вратата и да влезне в хода, след което провел разговор с свидетелката Иванова, на която съобщил, че е пребит от бившия и приятел. По негови твърдения Няголов викал, като обезумял, изрод, ще те убия. След като успял да влезе в хода извикал на няколко пъти за помощ в хода, но никой не му отговорил, въпреки ясната фактическа обстановка, говореща за осъществени няколко престъпни състава, Слави Няголов по дела получава индулгенция от държавното обвинение. Защо ли, кой е бащата на Слави Няголов, Стоян Славов Няголов, фирмата на Стоян Славов Няголов CD Trade от получава за жълти стотники концесията на подлеза до спирката на операта в Бургас за 15 години? Сумата, за която получава златния имот представлява смешните 9700 лева, Договорът между фирмата на Стоян Славов Няголов CD Trade от и Община Бургас можете да прочетете като натиснете тук. Стоян Славов Няголов беше собственик на сградата на пицария Зорница и на самата пицария, която се намира срещу Умбал, Бургас, говори се, че той е продал имотът, върху който Валери Симеонов си построи кооперация в ЖК. Зорница в Бургас Това е само загатване за нашите разкрития за семейство Няголови, които ще са наши герои в юстиция през следващите седмици и месеци. В момента екип на юстиция изследва в дълбочина всички сделки, както на подела, така и на баща му, за да стане ясно на Бургазли и възоснова на каква застраховка срещу наказателно преследване Слави Няголов си позволява да притиска свидетелите по делото за убийството на новата поща. Разследването продължава, следва солидно продължение, редакцията на юстиция се извинява за евентуално допуснати неточности. Засегнатите лица имат право на отговор. Последвайте юстиция в Google новини. В видеото е използван автоматичен глас. Най-интересните разследвания слушайте в подкаста на юстиция в Spotify, Apple Podcasts и Google Podcasts. Следете най-актуалното от деня на страницата ни във Facebook. Следвайте ни и в Instagram.